Изслушването на госпожа Габриел беше признато за успешно от всички европейски фактори и от обществеността, която се интересува от тази тема. В същото време госпожа Габриел беше подкрепена още при номинацията си от вицепрезидента госпожа Йотова, дългогодишен евродепутат от Българската социалистическа партия, от партията на европейските социалисти. В свое изказване господин Александър Симов, депутат от БСП, нарича госпожа Габриел куха лейка. Това е ден след изслушването. Куха лейка, кумица, снахица и така нататък. Термини, които не ми се иска да цитирам дословно. Аз призовавам госпожа Йотова да вземе отношение по избора на госпожа Габриел, за да чуем каква е позицията на Българската социалистическа партия. Това е хроничен проблем на БСП. БСП се държи по един начин в Европа и това е традиционно. В Европа се държат по-европейски. В България се държи по коренно различен начин. Каква е позицията на БСП и кога БСП ще има единна позиция, както в България, така и в Европа? Думата куха лейка аз не съм използвал. Господин Биков обаче, може би ще ми разрешите да имам право, да имам собствено мнение по отношение на госпожа Габриел и на нейното представяне. Надявам се, че все още демокрация в тази зала има. Надявам се, че демокрация в тази зала има, госпожо Караянчева. Разбира се, че има демокрация, но по начина на водене към мен. Имам право да изкажа своето мнение, независимо от това какво си въобразява парламентарната група на ГЕРБ.